Ето се види. Леко да застана пред телефона. Предава се. Не. Предай се. Не. Предай се, бе. Абе, предай се, бе. Няма. Добре. Предавам се аз. Много малко ти е дарата, бе. Дай ръката. Не знам за какво говориш. Махни си ръцете. По-силен си. Вътре не че направо оранжев план трябва да вземеш. Така се хода. Писа ли ги? Да. Що бе, хубава борба беше? Малко и